Здравейте, вие сте с Култура БГ. Аз съм Александра Гюзелева. В оставащите минути до обедната емисия ще ви представим две много интересни събития. Ако успеем и три ще ви представим. Но тук в студиото съм в изключително приятната компания на Василена Винченцо и Миленита. Здравейте! Здравейте! Много се радвам, че сме заедно и сме се събрали да говорим за културни събития. Да. Предстои премиера на ваш спектакъл на 30 и 31 в театрална работилница Сфомато. Сега те първо ще разкажем на зрителите за какво става въпрос. Но за сега спектаклите остават в програмата, нали така? За сега спектаклите остават в програмата. При наложените мерки. При наложените нови мерки от нови мерки, 30%. Да. Много ви благодаря, че сте тук. Проявихте търпение и чакахте, че сте толкова добро настроение с такъв дух. Вие сте се обединили около една пиеса, която се базира на две книги. Женските изкуства за щастливо съпружество. Това е заглавието на спектакъла и той се базира на една книга. И сега тук аз спирам да говоря и искам да разкажете вие за книгата. То всъщност се базира на две книги. Да. Първо да кажа, че всъщност топ спектакъл и театрална постановка вече можем да го наричаме ток-шоу. Така го решихме в последния момент да бъде доста по-разкрепостено и разчупено. Василена е чела книгата и тя е по-запозната с нея. По-ще разкаже. Да, всъщност той е базирано върху две книги. Едната е «Женските изкуства за щастливо съпружество» на Йона Пастоянова, това е една дама от Русе, а другата е «Дом и общество» на инженер Лили Янакиева. Така че ние сме събрали Стефан Иванов, трябва да го споменем, който е драматург и той е инициатор на цялото това тържество наше. Всъщност все пак има един мъж за цялата тази работа. Е, как да стане без? Не знам. Добре, тези книги са писани през 30-те години. Да. Нали така? Да, близо век разлика. И какви съвети дават? Всъщност, какво съдържат тези книги? Ами, много са любопитни. Има фототипни издания, могат да намерят нашите зрители, по книжарниците. От една страна има наръчник за младата невеста, за това първо как трябва да се избере мъж, как тя трябва да се държи с него, след това с близките, роднините му, майки, сестри, лели. Това плеч. Да. И има страшно много рецепти за, това, за лекарства, за готвене, за това как се пали сняг. Това е от едната страна на нашето представление. Дамата от преди 100 години. От другата страна обаче... От другата страна имаме една съвременна жена с не знам колко кредита, ипотеки, търчи по цял ден, има един куп деца, един куп бивши мъже, досадници, които и досаждат по телефона или ухажори. И тази жена се конфронтира в реално време с позицията на Василена, че жената трябва да е гейша, че трябва да посвети живота си в услуга на своя мъж, на семейството, да е изрядна образцова домакиня. Само, че там влизаме, нали, с реалността през 2020, която някакси не може да покрие тези големи очаквания. И се опитваме да видим къде тези две дами ще се срещнат или пък... Няма да се срещнат. Да кажем, че тази книга сега може на някой да им звучи забавно това заглавие, но тя е писана със съвсем сериозни намерения. Да, наистина. Доколкото прочетох, след като обществото е разтревожено от нарастващия брой разводи. Разводи, да. Даже това е една от темите, с които някакси започваме, че количеството на разводите е потресаващо. Тя казва, че за Русенската епархия има над 168 разрешени дела бракоразводни. Развод от тях е на 130. Абсолютно възмут. Аз пък импонирам, че реално това с тия разводи на никой вече не му пука. Те стават все по-голяма рядкост, защото все по-голяма рядкост стават и сватбите. В днешно време хората си живеят така на свободни начала. Годежният живот трябва един уикенд. Или два, нали, реалността срещу тази красива, образцова... Да, жена. Да. От друга страна, това пък, което виждаме в момента, което се случва в Полша. Има някакво завръщане към този консерватизъм. Има, така че, според мен, времето, в което в момента живеем, извън темата, която всички ни засяга с COVID-19, ами това, което се случва вътре в човека и някакси в човека като общество, като екзистенц, да. С това се занимаваме. И женската роля, общо взето, без да генерализираме, защото то мъже-жени, нали, много трудно да слагаме такива понятия. Общо взето, това е лично моя извод, че
Малко трябва да сме мултифункционални, не толкова да бъдем едни гейши дами. Мъжете па трябва да са малко по-разбрани, да не ги е срам да бутат бебешка количка, докато им звъним от бизнес парка, да им обясняваме как се размразява кърма, примерно. Нали? Сега не казвам да стигаме до екстреми, има едни жени си купуват винтоверти, не сме от тях. Нали? Нека мъжа си е мъж, нека знае как се завива една кружка, но някак си... крайното поставяне в услуга, така тя твърди, нейната героиня твърди, че примерно не трябва да плачеш пред мъжа си, той те позна от кръста надолу. Тоест, да, естествено всички тези съвети са насочени към жената. Да. Няма претенции към мъжа. Ами, защото се очаква той да бъде... как да кажа? Не, има в една от частите, има една извадка от Любен Каравелов, където жената съпруга трябва да изисква от своя мъж той да бъде добър член на обществото, да спазва, в смисъл да пази семейното огнище и така нататък. Така че моята героиня не коментира мъжа като това той какъв би трябвало да бъде, защото той е някакси. Добре, от гледна точка на съвременна жена, където и веде сте, нали, в каквото и да означава съвременна жена, но живееща в 21 век. Точно така. Приемате ли го тези съвети? Отхвърляте ли ги? Как ви се струва? Как ги оценявате? Ами, според мен, първо, Стефан много правилно ни е подбрал, защото той ни покани за Next. Той направи разпределението. На мене ми е много близка дамата от преди 100 години. И аз мисля, че дълбоко във всяка една от нас спи по една баба, която ти казва, че сутрин е хубаво да направиш закуска на мъжа си, че е хубаво да го изпратиш до вратата, че е хубаво да го посрещнеш като се прибере, нали? Сега, колко сме я приспали дълбоко и колко може да я събудим и колко тя е била права и ние какво ще вземем от нея, вече си е въпрос на някакъв личен избор. Да, дали я приемаме? Ала, те ще видите кой да. Какво приема. Аз мога да кажа само, че мъжете са чудесни същества, когато са нормални. Не сме феминисти, такива крайни. Не може без мъже. Ние сме си необходими, както и те имат нужда от нас. Но нека бъдем нормални хора, нали? Първо, пък после мъже, жени. Добре, а Милианита, вие припокривате ли се с този образ на вашата героиня? Напълно. Не мога да изляза от него и след края на репетициите общо взето. Не, имам предвид житейски, също и житейски. Да, именно. Добре, обаче този спектакъл е построен без режисьор. Стефан Иванов ли, който е драматурга, всъщност е третия човек по време на репетициите? Да. Или вие двете сами работите? Ами той е началото и края. Ние сме, да кажем, това, което става по средата. Ами да, защото той ни събра и в крайна сметка той е ръководител на целия проект и процес. Да, идеята беше на мъж в крайна сметка. Идеята беше на мъж. А пък достатъчно успяхме да се сплотим и да сме толерантни един към друг, да стане едно общо наше дело. Да. Разбира се, започнахме с тая шега за мъжете, но ние си говорим сериозно за един спектакъл. Тоест, да. Говорим с усмивки, но това си е сериозна работа да се построи едно театрално представление. Така е. На 30-31 са премиерите в театрална работилница Сфомато, при спазването на всички мерки. Нека да уточним. Неизбежен е въпросът как... гледате и в близка, и в по-далечна перспектива към това, с което се занимавате, към театъра, към сценичните изкуства? Ако трябва да бъда честна, тази година доста убийствено се отрази на артистите със свободна професия, особено на музикантите, не знам как е в театъра. Как гледаме? Ми позитивно и оптимистично. Какво очаквате? В смисъл подкрепа? Ами, не знам какво да очаквам. Наистина. Защото ние някакси свикнахме на това, че едно се говори, а друго се прави. И в този смисъл това, което се казва, не знам дали може да го очакваме. Доста категорично. Все пак за театрите. Ами за театрите... Вие сте част от Народния театър. Да, аз съм актриса в Народния театър. Играя в Сфомато и в Пловдивския театър. На гастрол, така да се каже. Сега, директорите, ситуацията е такава в момента, че всеки директор е майка и баща на своя театър.
и той решава какво ще правят неговите деца и какво ще става там. Слава Богу, ръководствата на театрите, в които аз имам честа да работя, са много отговорни и много овреме взимат необходимите мерки, за да бъдем всички ние здрави, които сме вътре в театъра, включая и службите, които не трябва да забравяме и да благодариме на тях. Но всички знаем къде живеем и че някои неща са неизбежни и че те не зависят нито от мен, нито от вас, нито от нея, нито от директора на театъра. Така че да се надяваме, че ще имаме мъдростта да взимаме най-верните възможно решения и да имаме тази, как се казва, гъвкавост на ход да се справяме. Това е... Аз гледам малко по-самоиронично на живота. Има едно клише, музикант къща не храни. Нищо ново в тази ситуация за мен. Артист къща няма. Да, ще се справим някак си. Добре, да завършим с усмивка тогава. Винаги. Да, естествено. Добър час на спектакъла. Пожелавам ви зрители. С удоволствие ще дойда да го гледам. Благодарим. Интересно. Благодаря ви. А сега ще се включим от Националната художествена галерия. Даниела Лалова ще ни представи изложба, която предстои да бъде открита там. Здравей, Дани! Здравей, Шани! Да, тук в пространството на Национална галерия Двореца се открива изложбата Никола Маринов «Ателието на свободния дух». Тя е посветена както на самия него, така и на неговите студенти, които през годините се превръщат в много популярни имена в нашето българско изкуство. Повече за това обаче ще ни разкаже куратора на изложбата Анелия Николаева, която вече е тук с нас. Здравейте! Здравейте! Един от учениците на... А Никола Маринов е Илия Бешков. Кои са другите известни имена и кой е самия Никола Маринов? Малко повече за личността му. Никола Маринов все пак е едно от големите имена в нашето изкуство. Когато днес говорим за него, обикновено се сещаме за неговите виртуозни акварели. Идеята да направим тази изложба този път обаче беше да измести малко фокуса върху един друг образ на Никола Маринов, този на професор от Художествената академия. През 1921 година той започва да преподава там и неговия първи випуск студенти се оказва една много голяма плеяда художници, които след това градят основните, да кажем, репери на нашето изкуство от първата половина на 20 век. Та в този първи, ние го наричаме знаменит курс на Никола Маринов, освен Илия Бешков са Илия Петров, Любомир Далчев, Иван Ненов хваща края на този випуск 26-та година, Александър Стаменов, Вера Иванова, Кирил Петров. Така че като цяло в тази наша изложба ние сме показали действително едни много знакови имена в българската живопис. Никола Маринов преподава до 41-та година в академията. Аз съм се постарала да извадя така в контекста на изложбата още имена от следващите випуски, така че се надявам да бъде любопитно за публиката една такава конфигурация и така самата среда, в която пък да се възприеме уж познатия акварел на Никола Маринов. Връщайки се обратно към учениците му, които току-що изредихте, какво отношението им към него самия, към личността му, към това, което той им предава? Питам, тъй като наближава 1 ноември, вече си говорим и за заблудителите. Да, много хубаво съвпадение се случи, че откриването на изложбата ще допре празника на народните будители. Със сигурност Никола Маринов може да бъде включен в групата на народните будители. Истината е, че действително в историята на Художествената академия неговото име носи един много специфичен ореол. Той е бил преподавател с изключителна харизма и е бил много обичан. За това съдим и по текстовете, които са написани с изключителна сърцато си топлота за него. На Илия Бешков словото, писано от 47-ма година, наистина е впечатляващо. Това са едни от най-точните оценки по принцип, които се дават и за
значението и значимостта на фигурата на Никола Маринов изобщо в българската ни култура. Мара Цончева е посветила цяла монография, написана през 1980 година. Там тя посвещава специална глава на професора. Тя пише с какво нетърпение са го очаквали той да дойде в ателието и тя казва, и когато той идваше с него, идваше спокойствие и радост. А Илия Петров пише, че той ги е учил, не просто ги е учил, той ги е учил със сърцето си и успявал да влезе в индивидуалността на всеки един от тях и да го насочи по неговия път. Благодаря ви. Определено има какво да бъде научено за многоликата личност на Никола Маринов. Важно е да кажем за нашите зрители, че изложбата се открива утре, а не както беше планирано днес и може да бъде видяна до януари месец до година. Много ти благодаря, Дани. А ние тук продължаваме с едно събитие, което предстои в програмата на Българската национална телевизия, филм на Българската национална телевизия «Вазовите песни». Можете да го гледате на първи, в деня на будителите, 1 ноември, от 17 часа по БНТ 1. А сега повече за проекта ще научим от Даниел Спасов, нашия колега, който е и сценарист на този филм. Здравей, Дани, на ти говорим, нали, като колеги. Добър ден. Добър ден. И Валентин Танев, който се превъплъщава в образа на Вазов. Здравейте. Радвам се, че сме заедно. Режисьорът Димитър Шарков, той също е и сценарист на Вазовите песни. Но 12 песни по стихове на Вазов. От кога започна и как се разви този проект? Не за първи път Българската национална телевизия се обръща към духовното наследство на значими българи. Годината е юбилейна. Отбелязахме вече 170-та годишна от рождението на Иван Вазов. В Народния театър. Много пъти е казвано. Патриарха на българската литература, родоначалника на много от жанровете в българската литература. И изобщо Вазов, не само за мен, но и за повечето участници в този, би казал, наистина значим проект на Българската национална телевизия, посветен на тази знакова годишнина. Вазов е онова първо усещане за родина и за идентичност. Сега ние се обърнахме не просто към всичко това, което е оставил Вазов като следи в българската духовност, култура и литература, а към онези стихове, които са станали песни, които са преминали през различни епохи, през различни поколения българи и които се пеят и днес. Много от тях са познати, и като маршове, като училищни песни, също така и като стари градски песни, както едва бука. Но интересното е, че ние успяхме да привлечем млади хора, млади изпълнители, които за първи път се срещат с тези музикални пластове, с тези текстове и с техните послания. Даже някои от стиховете на Вазов провокираха младата певица Нели Андреева, една брилянтна солистка на националния фолклорен ансамбъл Филип Кутев, да създаде нови произведения по стихове на Вазов. Това са песните по стиховете на Люлека ми замириса и Гроздобер. Участват квартет Славей, участват младите певци Антонио Симеонов и Весела Порчева, които за първи път се срещат с подобна музика, с подобна провокация. За тях това беше изключително интересно. Участват и Светоглас, участват хората на Валентин Бобевски. Искам само да отбележа едно изключително интересно и силно присъствие. Това е на Лили Иванова, която специално поканихме. Тя от първите певици, които направиха по-различен и съвременен прочит на Вазов с безсмъртния стих на майка ми, Фуряка спомени свещени. Оказва се, че има и нова версия на този запис. Тя не присъства в филма, но каза, че за нея е чест да участва в такъв проект на Българската национална телевизия. Предостави записа, даже хонорари ще бъде дарение за млади таланти. Нейното присъствие е по-скоро като клип с участието на Ани Петрова, но за мен беше страшно интересно, защото моята песен беше заснета в къщата музей на Вазов и оказа се, че бяха ми казали в колко часа да дойда, отивам и не знаех, че и Валентин Танев е там. И те си снимаха някъде на втория етаж. Той стоеше на бюрото на Вазов. Ще чуем, ще видим от изпълнение или...
Буквално имах усещането, че се пренасям в онази епоха. Такова сполучливо поведение, не само като визия, но и като присъствие даде Валентин Танев. Нека да го включим и него в разговора. Не веднъж се е превъплощавал в образа на Вазов, в различни продукции през годините. Значи, тържествено беше отбелязано в Народния театър 170 годишнията. По БНТ заедно с Народния театър продукцията Препрочитаме, поредицата Препрочитаме Вазов. За вас, вие самия открихте ли през тази година от Вазов нещо неочаквано, нещо ново за вас? Да. Разкажи. Самото ми пребиваване в къщата му за мен е изключително вълнуващото и по-скоро е чисто професионален план. Започваш да разбираш човека как е живял. Това почва да ти разказва повече за човека, за семейството му. Какво видяхте в този човек? Като усещам? Фамилен човек. Фамилен. Значи, цялото му семейство, те са живели заедно. Майка му, Съба, всъщност е държала цялото семейство и те... ние си мислим, Вазов е голям, но той... Патриарх. Да, патриарх и така нататък. Но те са били някак си равнопоставени в семейството с братята му и така нататък. Той има едно писмо на майка му, Съба, до Георги, един от братята му, когато той е почнал да строи къщата и тя му казва да изпратиш пари на брат си Иван, на бати си Иван, защото той почна да строи къща. Значи, тази патриархалност и семейна помощ, те всъщност техния Войчо Никола купува целия парцел там, около къщата на Вазов. Той е бил всъщност богатия човек в фамилията. И има много такива подробности, които като научиш, започваш да си казваш, че той... Ние го имаме като някаква единица, сам, всъщност братите му, всеки един от тях е бил голяма личност. И генералите, и... И много интересна е съдбата на цялото семейство и на братите му и неговата и целите и превратностите, които се случват в годините. И си мисля, че ние сме малко длъжници на тази фамилия, на фамилията, не само на Вазо. Защото живота на тази фамилия не е изследван. Нека сега да видим един отказ от филма, именно с участието на Валентин Танев. Родих се в Сопот на 1850 година. От 20 годишната ми възраст се захвана периода на моите безконечни скитания и странство. Имайки два неотлъчни другари – бедността и вдъхновението. Нуждата и съдбата ме развождаха цели 25 години. Винаги сиромах, винаги богат, с звучни рими и песни. Творческият демон постоянно ми нашепваше. Работи. И аз работих. И изливах съдържанието на моята душа в песен. Дадох всичко добро, каквото можах да дам на отечеството. Малко бе, но толкова имах. През моя дълъг писателски живот имах и радости, и страдания. Аз понесох неизчислими удари. Изтърпях болешки от немилостиви бодове на честолюбието и на вярата ми. Но аз не клюмнах. Все вървех напред. Защото стара планина, под чието борове се родих и чист въздух дишах, предаде на духа ми твърдостта на своите скали. По повод отбелязването на годишнината, действително много преоткрихме
преоткрихме писателя и, както спомена Валентин Танев, и сме длъжници, вероятно, като познание на цялата фамилия. Аз също открих много нови интересни неща, ровейки се в тези 22 тома, които имам в домашната си библиотека. Там има изключително интересни писма на Вазо до професор Шишманов. Спомени за майка му, Въза Събавазова, извинете, която се оказа, че била брилянтна певица. Тя е пела стари градски песни, народни песни и това е имало своето въздействие върху Вазов. Част от тези писма станаха също част от филма. Искам да спомена, че целият екип беше увлечен към този по-различен поглед към Вазов, защото правени са много неща. Рецитали, документални филми, какво ли още не, но поглед към точно това духовно наследство на Вазов с музика и слово не беше правено така по-мащабно. Брилянтна беше работата на всички. Искам да спомена тук и така вдъхновението на Димитър Шарков и на оператора Николай Илиев, който просто всички работеха по по-различен начин. И младите певци, които участваха, също. Нека да видим още един откъс от филма. Питат ли ме дей зората, ме огряла първи път? Питат ли ме дей земята, що най-любя на света? Питат ли ме дей земята, що най-любя на света? Тамо аз ще отговоря, де се бели Дунавлей, де от исток Черноморе се бунтува и светлей, де от исток Черноморе се бунтува и светлей. Тамо, де се възвишава горда стара планина, де Марица тихо шава и Стракийска равнина, де Марица тихо шава и Стракийска равнина. Българио, драга мила, земля пълна с добрини, земля, що си ме кърмила, моя поклон приемни. Земля, що си ме кърмила, моят поклон приемни. След това прекрасно изпълнение и прекрасна песен, да кажа още веднъж на 1 ноември от 17 часа, гледайте Вазовите песни, филм на Българската национална телевизия. Вървим към финала на този разговор. След малко ще започнат обедните новини на Българската национална телевизия. Господин Танев, в този труден период, в който се намираме, какво бихте пожелали и казали на нашите зрители за финал на разговор? Еми, да се пазят. Да се пазят. Няма... Никой не е по-голям явно от този вирус. Президенти, министър-председатели и така. Просто да се пазят. Да. Това е като руска рулетка. Какво да правим с духа? Ми ще стискаме зъби. Трябва да го стискаме, защото... Знаете ли, че Вазов е прекарал испанския грип? Лекувал се с вино и с коняк. И не му е било лесно. Той описва, той има едни разкази за тая работа. Но още тогава постъпва доста разумно. Не е ходил на премиери. Така че ще стискаме зъби. Няма как. И да се пазим. И да се пазим. Просто това е ни е дадено. Много ви благодаря. Благодаря. С това се разделяме. Останете с програмата на Българската национална телевизия.